Здравейте, приятели! Шаф Марбен Когел, 2651 метра. Днес успяхме да го изкачим в австрийските Алпи заедно с българо-руската експедиция в мое лице Лъчезар и Анастасия. Взехме с нас и нашето куче Рокси. Здравейте! Здравствуйте! Спасибо, Настя, защото и приехала с меня. Спасибо, Рокси, защото и успела. Ты молодец. Рокси! Ха-ха! Браво! Браво! Получихме страхотно време. Това е санен Каркоп, първия връх, на който направих видео. Тези два също ги изкачихме, но от тях не съм снимал, ще снимам в друг ден. А този връх следва за следващият път. Надявам се да успеем да го покорим и него. Сега ще ви оставя да се насладите на красивата гледка в австрийските Алпи. Ето, от тази страна може да се види и сняг по върховете, дори и в краят на месец август. Тук също има сняг по върховете, задържал се. Здравствуйте! Как вы? Холодно. Рокси? Рокси? Молодец! Ето и от тази страна гледката. Невероятен ден. Много съм щастлив, че успяхме да покорим заедно и този връх. Очаквайте видеа от новите ми приключения и преживявания. Теренът е доста труден и се събух бос. Доста трудно се придвижва. Първата експедиция от Сон Каркоп направихме с Максим от Беларус, а днес с Настя от Русия. Спасибо большой! Рокси се представи отлично, даже каза, че е много леко изкачването и иска да се качи още по-нависоко. Но ще го направим друг път. Такава малка, а толкова силна. Пишете долу в коментарите кои върхове вие успяхте да покорихте
и може някой ден да организираме експедиция и да покорим следващият връх заедно. Това е за днес от мен. Благодаря ви на всички, които сте останали до края на видеото. Животът е хубав и нека го споделим. Чао!